Здравейте, вие сте с рубриката Нашите цветя. А днес ви представяме тази винка, вариегатна винка се води това. Вижте колко красиви цветове. Наскоро разцъфнаха. Други цветленца, които скоро ще се отворят и те. Едно така доста елементарно като цяло растение, но вижте колко е красиво. За вниманието, че изгледате и това видео. Поздрави от нас. Чао, чао!